Днес е събота, състезателен ден, Саломон Трейл Витоша, който ще се проведе ето там, ето там, по-скоро зад този блок. Изгрева е тук да ни изпрати. Пак сме леко притеснени за това да не би да ни гърми, но ще се разбере какво е положението. Сега хубавото е, че все пак започва да вали и да... водата да се изчезва, макар че не става стабилно. Това, от което се пазиме, са гръмотевиците. Иначе нека си вали. И да направим едно добро състезание днес. Взех номера току-що. Най-доброто, всички са се каширали хижа леко. А, на мен там просто са получили. Не. Да. С такова съм ръка. От бедрото? Да, много. Аре, искам да се пуснем заедно на некое. Вече направо не мога да си не мога правя движение с кръка заради това, че не му дава почивка цяло лято си тия бъде да реши я сега. Махме коста! Днеска е хладно. Колкото продължава нагоре към горна лифтена станция, от горна лифтена станция се тръгва по черният път, посока за Черни връх и... Е там е готена до старт. Feel like a drop in the ocean that don't nobody notice. Maybe it's all just in your head. Feeling like you're trapped in your own skin, and now your body's frozen. Broken down, you've got nothing left. When you're high on emotion and you're losing your focus, and you feel too exhausted to pray. Don't get lost in the moment or give up when you're closest. All you need. It's okay not to be okay. It's okay not to be okay. When you're down and you feel ashamed. It's okay not to be okay. Feeling like your life's an illusion, and lately you're secluded, thinking you'll never get your chance. Feeling like you got no solution. It's only 'cause you're human. No control, it's out of your hands. And you're high on emotion, and you're losing your focus, and you feel too exhausted to pray. Don't get lost in the moment or give up when you're closest. All you need is somebody to say it's okay not to feel okay. And you feel too exhausted to pray. Don't get lost in the moment or give up when you're closest. All you need is somebody to say it's okay not to be okay. It's okay not to be okay.
нитко. Голода не е. Една минута преди мене. Четвърти в дългата дистанция. Завърших четвърти. Една сметка. Признали момчетата. И се справо, те си ме превариха. Щеше да е кофе. Съм преди тях. Да. Определено не съм в най-добрата си форма, но... Добре, добре, доволни сме. Явихме се, потичахме. Краката са бетон, добре беше, доволен. Почти приключението почти приключи. Дойдохме и заредихме с фреш от портокал. Изпих една половинка на екс. Разни красоти сме си взели тук. За вкъщи. Ви. Имаме си трети номер. След състезанието ми стана много кофти. Много кофти, докато я чаках. Треперих колата, гадеше ми се. Когато тя дойде, тръгнахме, повърнах, върнахме се. Беше много голям екшън, но сега съм по-добре и продължаваме напред.